И здравейте, потребители на YouTube. Днес ще ви покажа как да си купите как да си купите FIFA Coins. Първо, отивате във вашите плеери и си избирате един играч. Например, някой който изобщо не струва нищо. И сега да си избира един играч. Много слаб, който изобщо няма да потрябва. Да намерим такъв. Например, на като Тайсън. Ето го. И го пускате за малко ще ви кажа от кой сайт да си купите коинса. Пускате го за 1 милион 920. То ще ви кажа там за колко да го пуснете, например, но например да кажем 1 милион 824 милиона. Нали, 1 милион 824. И го пускате за един ден, задължително го пускате за един ден. И го пускате на трансфер листа. Някой път трябва да го пуснете, сайта ще ви каже за колко каш ще го пуснете, но като влезете, сега сте го пуснали, отивате в сайта, отваряте Google и пишете foodsms.com и цъкате на FIFA 15, може и за FIFA 16, iOS или Android, цъкате тук. Сега пишете плеера на играча, който сте избрали. Той беше Тайсън, нали беше такъв. Ето го и него. Пишете тук някакъв имейл. Например, аз използвам mima gogoabv.bg и цъкате на Pay. И тук ви излиза едно такова правоъгълниче, което цъкате на COS 480 BGN, цъкате на него и тук ви излиза номер, който трябва да звъннете на този номер, на 1816 трябва да звъннете, след това затваряте и му изпращате ето този код на съобщение. Като му изпратите кода, чакате 5 или 10 минути. Чакате известно време и ще ви изпратят с коинса. Това беше цялата работа. Трябва да го пуснете задължително на един ден и трябва да видите колко коинс първо, за колко коинс трябва да го нагласите в сайта. В сайта ще ви спише. И нагласите колко коинс иска сайта и сте готови. Ето сега, например, аз съм вече свърнал. Сега запомням кода 3482. Влизам в телефон. И нали сега, че съм свърнал, влизам на съобщения. И му пиша с главни букви, задължително, код D. 34 там, какъвто беше кода. Какъвто е код ви показал и нали това беше цялата работа. Надявам се клипът да ви е помогнал и чао!